тези същите политици ходят на места в Европейския съюз и НАТО, където се вземат съответни решения. Твоето мнение за защо се получи така в кампанията? Ходят и, за съжаление, поради тези действия, които Деян описа, тяхната натежност там в тези институции намалява. Защото България не взе категорична позиция. Имаше опити. Направиха се опити изгонването на руските дипломати, например. Но не се предостави военна помощ на Украина първо. Така че това са пропуски и аз мисля, че те вредят на България. Настроението в Европа е категорично спрямо тази война. В предварителния разговор стана въпрос за санкциите. В рамките на няколко часа те се взеха. Така че Европа е категорична. България не е. От структури Европейския съюз не е създаден за скоростни решения и въпреки всичко някак си успя да се вземе в ръце. Забележителното беше, че нямаше ярък лидер. Всички се оплакваме от това, че няма лидери в съвременната епоха. Не чухме някой да поведе Европейския съюз, примерно германец или французин ярък, някак си... Лидерите бяха европейските граждани. Така се получи. Които осъдиха. Мария, какво трябва да очакваме като дипломация? Нали, дори да останем с преназначен служебен кабинет, може ли без такава видима и ясна дипломация България да продължа толкова време? Аз бих добавил само и че българската дипломация все пак се формира в евроатлантически контекст. Така е. Аз мисля, че тук, ако се плъзнем по спиралата на служебни правителства, трябва да отчетем един негатив на българската държавна администрация. Тя не е овластена достатъчно, особено в последните няколко години. И това е опасно, ако влезем в тази серия. Тоест, ако са служебни правителства, няма как определени позиции и действия да се вземат. Прощайте, за какво ни областта на администрация, като си имам областта на зад колисия? Ами то си управлява, има кой да върши работа. Сведе се до секретарски функции в българската държавна администрация. Много точно казвам. Накратко да ни кажете, каква е вашата пожелателна представа за света през 2023-та, в който да живеем? Аз за България мога да кажа. Добре. Да започна от България. В продължение на разговора до сега, на мен ми се ще твърдата категорична евроатлантическа позиция от страна на политиците да не носи риск за тях. Искам да живея в такава България, да не се страхуват. И в една България, в която се осъзнават геополитическите процеси, следят се, за тях се говори. Защото ако не се говори за геополитика, геоекономика, това пространство, този вакуум се запълва с всякакви фалшиви, измислени неща. За всички нас това нещо и намаля качеството на демокрацията.